И здравейте хора, аз съм Мивзи. Днеска ще правим лек чест опенинг. Ще започнем с фри честовете. Плюс 87 голд, 1 рокет и 10 стрели. Плюс 86 голд, 1 мега миньон и батове. И сега ще отворим от челенджа. Малко слабо, ама нищо. 310 голд, 1 барбериан хът и миньон хорд. Сега ще отворим голд честовете. 228 голд, 6 айспирита, 10 барбериана, 16 миньона и 3 гоблин хът. Сега следващия голд чест. 187 голд, 4 тесли, 11 бомбера, 17 запа и 3 гоблин хът. Сега ще отворим крон честа и да видим дали ще има легендари. Плюс 547 голд, 2 джейма, 13 гоблин генг, 19 спир гоблина, 31 баца и 7 дарк гоблина. Нямаше легендари. Сега ще отворим Giant честа. 740 голд, 20 запа, 42 Fire Spirit, 134 Giant Cannon и 49 Fireball. И това беше хора. До другия епизод.